Имала съм случай, сега като кажеш майката как чете приказка, учителка. Пише ми някаква, много си тъпа, вижте на какво приличаш, аре скри се, писна ми да ти гледам физиономията. Примерно, подобен нещо в този тон, те обикновено са такива неадекватни. Класик. И аз викам, чай да видя са тази жена, като има снимка, много обичам да проверявам и проверявам и виждам, това е детска учителка. Аз съм качила, примерно, някакво забавно, уж в моите очи забавното, може най-тъпото, нали, се тая, ти пишеш на един, ти си учител и пишеш на абсолютно непознат човек, че е тъп, грозен. И това после какво и носи? Мислил ли си за това? Някакво кратко облегчение се представям, че ще дърпат теб в кочината. Аз не знам тези, които пишат коментарите, дали са достатъчно смели, защото не знам на теб колко често се е случва някой да спре на улицата да ти каже ти си еди каква си, еди що си. Не мога да си представя, примерно, една майка, добре изглеждаща, обичана, обгрижена, как стои с децата си, чете им приказка и в един момент казва, Тошко само момент да напише на този батко, че е тапанар, нали? То не работи така света. Тя най-вероятно се намира в кофти среда, в кофти момент от живота си и има проблем на първо място с себе си, а не с мен.